Знаете ли как бързо и лесно може да се набавим 10 витамина само с една супена лъжичка? Това може да стане благодарение на витаминките VitaActive на компания Rare Health Beauty. И само с една лъжичка от тези витамини ние може да се набавим дневната препоръчителна доза от 10 витамина. Това са витамини от група B, витамин С, витамин D. Знаем, че особено децата никак не обичат плодове, а даже да хапваме плодове няма как чрез храненето да се набавим всичките необходими витамини. От една страна, ние не консумираме толкова голямо количество плодове и зеленчуци, а от друга страна, плодовете и зеленчуците на пазара никак не са богати на минерали и микроелементи. Всъщност, освен че с една лъжичка се осигуряваме 10 жизненно важни витамина, една лъжичка съответства все едно, че сме изяли 7 кг плодове и зеленчуци, а съгласете се, няма как да изядем такова голямо количество. Освен че са много полезни тези витамини, те представляват екстракт от студено пресовани плодове и зеленчуци. Освен това са много вкусни, без консерванти, а и децата с охота ги поглъщат и са подходящи за зояди дечица, за хора, които искат да вземат превентивни мерки за подсилване на имунната система и за хора, които по една или друга причина организмът им е отслабен.